Здравейте ви, боксери, аз съм Марто 98, тук при мен е Джиксен. Имам една... Той е Джиксен, да. Нямаше нужда да го кажеш. И сега искаме да ви съобщим една много важна новина, като касае нашия профи Gameplayers долу на TV. Набираме членове, защото сме много малко. Имаме проблем с канала, като не ви засяга. Значи долу в секцията за коментари пишете вашето име, клиповете ви и колко човека са ви зяпали профила или колко са ви посетили. И ако имате група, също може да ни я представите или нещо по-подробно за вашия профил, да ни уведомите за него в секцията за коментари. Това беше, пишете, записвайте се, ние ще одобряваме, други няма да одобряваме, зависи от профила. Така, довиждане. Чао. Няма да го посетите.